Здравейте! Днес ще ви покажа моят арсенал за нова 2015 година. Така, да започваме. Една гранатка на Enigma, клас 2. Една голяма пиратка на Enigma, също клас 2. Един Big Tiger на Enigma. Един гром. Тази пиратка също е на Enigma, клас 2. Също така. Пиратки черната вдовица, клас 3. Картешници. Това са клас, сега в момент не пише никъде, но предполагам, че са клас 2. Клас 2 пиратки, ЕК 200, тръгълници, мини тръгълници, пиратки на Tropic Fire, 1 грам, топчета, футболни топчета, клас 2 и ето тези пиратки. Това са пиратки с 2 грама, с 2 ефекта. Преди да гръмнат, фъркват в небето, издават звуци и гърмят. И приятели, това е първата част от пиратките ми за нова 2015 година. Гледайте и другите ми клипове на профлотни и вкони 23. И до скоро!